обожавам. Но днес е световният ден на раздялата. Ако сега няма да се разделяме. 11 декември, хора, е официалният празник на Трябва да поговорим. Не е в те проблема в мене. Нека си останем приятели, съвсем сериозно. Статистици са изчислили, че 11 декември е датата, на която се случват най-много раздели, като те са се позовавали на статуси от Фейсбук от 2008 година насам, проследявайки колко души са си написали, че са сингъл на отделните дати. 11 декември наистина е бумът на разбитите сърца. Сега, защо точно 11 декември? Ами защото чисто психологически остават две седмици до Коледа. Не мога да те опрекна, че си баш чудовище и природения Хитлер, нали? Че си зарязал някого на празниците. В същото време, покрай Коледа, аз си замислих, че ни заливат едни картини на любов от реклама, от филми, примерно гледаш наистина любов и ти живееш усещането, да, че трябва да си намерил най-невероятната, най-неповторимата любов, а пък в същото време поглеждаш... Нали, хубаво, ама не ми е чак толкова хубаво. В същото време, кои са другите коледни филми? Властелинът на пръстените, ми Фродо успял, човек, хваща пръстене, хвърля го в Мордор, спасява целия свят. Коледен филм е, те го въртят постоянно, както и умира и трудно с Брус Уилис. А ти в собствения си живот нищо голямо не си постигнал и това някакси психологически те кара да вземаш революционни решения. И аз сега искам да подпукам, с добро чувство казвам този глагол, нашата нова панелистка Дени и да я попитам, Дени, случвало ли ти се? Тук сме много искрени на този панел, да знаеш. Нашия орден се влиза, ако си честен и искрен, с ръка на сърцето, зарязвала ли си гадже покрай голям празник? Да, на Свети Валентин съм зарязвала гадже. Валентин! Да, ах, не те е срам! Да. Ами то там тези детските любови, то много знаеш кой празник е, Свети Валентин или Трифон за Резанта. В този случай не беше Свети Валентин за нас. Други сълзливи истории нямам да ви кажа. Тази е най-така. За мен не сълзлива, но за момчето, което е Валентин. Знаете ли, че баш на 11 декември сигурно съм зарязвала един, който не ми е бил гадже. Запознахме се една голяма компания. Сега ще ти кажа, една голяма компания отиваме на 8 декември по моите студентски години в НДК отиваме. И към нас не знам си как се присламчват още няколко човека, които се оказват немци. Сега аз, познавате ме, не знам на какъв език съм си говорила с този немец. Езика на любовта, беше гримиран и ни спряха, защото влязохме една голяма тумба и ни спряха, ченгета имаше, пускаха в НДК да го накарат да си изтрия грима. Той каза, аз съм от Берлин, ние така ходим, те казаха в Берлин си ходете, така тук не. И три човека грим влезе и се забавлявахме се, голяма компания заедно и този човек не знам как се е влюбил в мен. И започна да следващите дни, ние излизаме с компанията, която имахме, той непрекъснато там говори ми някакви неща, обяснявам ми, нищо не го разбирам и може би е било точно на 11 декември, сега, защото беше няколко дни след 8 декември, той ми казва, че дойде вечерта да ме види, нали? Значи, аз му се опитвам да му казвам, не, нещо, не, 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 няма, не искам. И вечерта се звъни на звънеца на квартирата ми, аз поглеждам при шпионката, той да ме прощава Господ, виждам, че той не отваря, викам се прави, че ме няма. Значи той човек стоява връз една раничка цяла нощ пред вас, на другия ден си викам сега какво да правя, как ще изляза от къщи. А предния ден ми подари една плоча на Нат Кинг Кол, аз имах тогава грамофон в къщи. Що е знал, може би съм го канила и в къщи с компанията, откъде да знам, все едно. Но сидя цяла нощ пред това и аз се правих, че ме няма, много ме е срам, обаче нямаше как да се разбера с този човек по друг начин. И не знам, вече съм заспала по някое време сутринта, като гледах през шпионката, го нямаше вече. Може да е замръзнал. Това е много хубаво, защото като малко да кипна с потовачка. Цяла България разбра, че за малко да те изпускам, да те изпървем, да хукнеш към Германия. Ама аз не съм... Добре. Да научиш нещо. Нищо не съм имала също човека. Не знае ли така, нищо не говорили, обаче говорили два дена, нали? Той разбрал, че тя обича Нат Кинг Кол. Разбрал, че има грамофон. Разбрал, че има грамофон. Въобще, доста неща си разбрал. Очаквам да си помисли нещо, човече. Ако ти ще кажеш всичко, какво си правила на немски в този момент. Немец не окупира така, тупо така. Нещо си го провокирала. Немец окупира тупо така и си мисли, че всичко може. Само искам да кажа на Георги, че много хора го правят това от икономическа гледна точка. Ние тук сме го коментирали около Коледа. Режат, брат, че връзки само и само да спести някой лев. Абе, Алан Кулу, тия къл имаш ли, бе? Как ще изгониш момичето като... Режат връзки, ти говориш за рязане на връзки. Аз се сещам за една друга дума, която може да се употреби. Сещате се за онзи момент, в който Уил Смит заши, нали мога да кажа, заши един шамар на Крис Рок на
наградите Оскар. Това сега се отрази на него негативно. Ние сме говорили, обсъждахме истина ли е, не е ли истина, режисирано ли е, нещо има ли са преди това. 10 години обаче го отрязаха да присъства на въпросните награди, но оказва се, че този шамар имал много ползотворно влияние върху неговата съпруга, нали, госпожа Джейда Смит, за която пък се говореше, че от 6 години, нали, не живеят заедно, живеели в 7 ли станаха? Да. Да, аз последната ня броя. Не живеели заедно от 7 години, на всичкото отгоре имали нещо като отворен брак, говореше си някакви такива пикантни подробности. Майжоре, ти каза тази новина, че може би имала нещо с приятел на сина му, бе въобще доста такива неприятни неща. Но самата Джейда казва, че този шамар спаси брака ми и каза, аз никога няма да го изоставя. Защото по този начин наистина човек се чувства и разбира къде се намира. Ето вижте как един шамар може да спаси един вече изпепеляващ брак. Ама той май не е на същото мнение. Ние съвсем скоро казахме, да, че той вече окончателно се е замислил, че ще изостави, защото, нали, знаете, тя издаде биографична книга, в която той е представен твърде неблагоприятна, бих казала, унизителна светлина. И той човека вече си казва, не, не, аз това няма да го търпа повече. Въпреки че факт, той е защити публично на тази церемония, но много тяхната връзка ми е странна. Все пак книгата трябва да се продава и затова трябва да се изтъкнат някои пикантни подробности, но ти внимавай какво говориш, че тук виж е дошъл Уил Смит тук и ни е отправил на нас тримата по един шамар. Ваше ви защити, естествено. Пикантни подробности, пък втори тираж на книгата. Ама тя, без такива пикантни. Ама има и някои така откровени. Но виж, що си мислите, че книгата на Джейда Смит се продава? Ние тук сме коментирали, че книгата баяго е закъсна. Ще не върви, така ли? Въобще не, ами да. Няма втори тираж. Ме, не знам дали въобще ще има някакъв друг, въобще, значи ще я извадат от това. Съжалявам, че я запивам. Въобще тук стана въпрос за